4 основни причини за влошаване на здравето. Много са нещата, на които сме свикнали да приписваме вина за нашето влошено здраве. Често виним наследствеността, генетика, напредване на възрастта или други неизвестни фактори. Но това не са основните причини здравето ни да се руши и е време да проумеем всъщност кои са те, кои са виновниците. Първо, изчерпани ензими. 4 основни причини за влошаване на здравето. Ензимите са едни от най-необходимите елементи в тялото. Без тях не бихме могли да дишаме, да преглъщаме, да се храним и да храносмиламе правилно. Те способстват осъществяването на всички тези процеси или с други думи, те са ни нужни за да живеем. 80% от нашата енергия се изразходва при процеса на храносмилане. Ако сте в криза, стресирани сте, живеете при много горещи или студени климатични условия, ако сте бременни или често пътувате с самолет, тогава вашето тяло се нуждае от огромни количества допълнителни ензими. За съжаление, с напредване на възрастта, тези наши органи, които са отговорни за производството на храносмилателни ензими, започват да работят по-неефективно. Ако към това прибавим и пристрастеността ни към мъртвите в кавички или генно модифицирани храни, към сладко преработени храни, чрез които в тялото ни постъпват много увреждащи го свободни радикали, резултатът ще бъде бързо изчерпване на ензимният ни запас, т.е. на способността на организма да произвежда ензими. Според много изследвания, процесът на остаряване и смъртта не са нищо друго, освен следствие от изчерпани до такава степен ензимни нива, че вече е невъзможно тялото да бъде възстановено и поддържано при същите условия. Втора причина за влошеното ни здраве – недостиг на пробиотици. Телата ни съдържат 10 пъти повече бактерии, отколкото клетки. Това откритие прави очевидна необходимостта да обърнем подобаващо внимание на полезните пробиотици, за да поддържаме тялото си здраво. Пробиотик буквално означава за живот. Пробиотиците помагат на имунните ни клетки да се справят с болестта. Те участват в храносмилането, осигуряват градивни нутриенти за кръвта. Също така спомагат за пречистване на черния дроб, който отговаря за отстраняването на токсините. В храната ни има сериозен недостиг на пробиотици заради земеделските практики, химикали в почвата, преработени храни или липсата като цяло на качествени продукти в ежедневното ни меню. В резултат на това страдаме от свръхпопулацията на патогенни бактерии, които нанасят много сериозни щети на имунната система, компрометират способността и да се бори с чуждите нашественици или инфекции. Друга причина, трета за влошеното ни здраве – дефицит на витамини и минерали. В едно проучване от университета в Тексас са анализирани данни на Щатския департамент по земеделието за 43 различни вида плодове и зеленчуци. Направено е сравнение в данните от 1950 и 1999 година. Установен е сигурен спад в количествата на протеин, калций, фосфор, желязо, рибофлавин и витамин С. Асоциацията на потребителите на органични храни също цитира данни от проучване на хранителни вещества за периода 75 до 97. Установено е, че нивото на калция в 12 изследвани свежи зеленчуци бележи спад от 27%. Липсата на витамини и минерали предизвиква появата на всевъзможни болестни процеси, тъй като без тях нашето тяло е лишено от хранителни вещества, необходими за изграждане и възстановяване на кръвта, тъканите, мускулите и костите. И четвъртата причина за влошеното ни здраве – претоварен с токсини черен дроб. Храната, водата и въздухът ни са превзети от разнородни химически вещества и процеси, в резултат на което сме залети от токсични отрови, които проникват в телата ни. Към този товар се трупат и допълнително токсини от продуктите за лична хигиена, медицински процедури и други разни изследвания, като рентген, амалгама в зъбите, лекарства и много други. При идеални условия нашия черен дроб щеше да е способен да се справя с токсините. Той е нашата лаборатория за пречистване
но когато те са много, те се натрупват, акумулират в тялото и съответно е налице един задръстен черен дроб, който не е способен да изпълнява нормалните си функции. Резултатът от всичко това е, че нашия токсичен товар не се отстранява както е нужно и което е по-лошо, продължава да се увеличава. Ако не сме избрали да се храним здравословно и така че по един естествен път ежедневно да се чистим от отровите, то е нужно да добавяме отвън, да добавяме допълнително витамини, минерали, ензими, полезности. Това може да стане много лесно с супер храни, натурални хранителни добавки. Ефективен начин за прочистване на черния дроб е с помощта на продукта на компания Aquasource Liver Cleanse, изцяло напълно натурален билков продукт. Не липсват причини за здравето ви да се влошава, но ако се фокусирате в това да го подобрите поне в тези 4 области, ще почувствате качествената разлика. Това са 4 основни причини за влошаване на здравето ни, 4 основни стълба. С продуктите на Aquasource може успешно да запълните всички тези липси, за които говорихме, тези причини, които водят до недобро здраве. Пробиотици, храносмилателни ензими, прочистване на черен дроб, с чудесни програми, които имаме за това, прочистване на токсини, програма Remove, програма Лесно начало, продукта Liver Cleanse казах, Aloe Fresh, чудесен продукт за изчистване на дебело черво, пробиотици Acidophilus и Bifidus с добавени към тях водорасли яфа, уникални, подходящи да се дават дори на малки бебенца, деца и възрастни. Пишете ми за безплатна индивидуална консултация. Ще се радвам да съм ви полезна и да ви съдействам да направите крачка към по-доброто ви здраве.